Не, това не са хайлайтерите на Rare Beauty, а тези струват под 5 лева. Да ви лъжа колко бях изненадан, когато видях тези два хайлайтера и то не къде да е, а в Temu. Не може да отречете, че на пръв поглед те не изглеждат абсолютно идентични с тези на Rare Beauty. И в първи момент успяха да заблудят и мен. Но в момента, в който им видиш цената, която е под 5 лева, просто ти става ясно, че няма как да е оригиналният продукт, а е същинско копие на него. Цветовете, които си взех, са 01, който е малко по-сребрист, а другият е 03, който е леко по-жълтеникъв, като цвят шампанско. Определено 03 на мен ми харесва повече и мисля, че ще ми стои много по-добре. Затова няма какво повече да се бавим и направо да го пробваме. Сега, не че искам да драматизирам, но... Нали и вие виждате за какво става на въпрос? И не съм прикалила. Аз мога да се изкъпя цялата в него. Знаете, че имам лек проблем с хайлайтерите и мога да си ги слагам по цялото лице и изобщо не ми пука. Обаче няма как да оставим и другия цвят без да го пробваме. Oh my god. Bitch. Gulp, gag, chook and wick, snatch. Кажете ми, че и вие го виждате. Изобщо не мисля, че преувеличавам. Това са два от най-добрите хайлайтери, които някога съм ползвала и знам, че съм го казвала и за други продукти, но за тази цена, този блясък, няма какво повече да ви кажа. То хайлайтера си говори сам по себе си. Просто купете си го. Най-добрата инвестиция. Дори не мога да го нарека инвестиция, защото буквално няма 5 лева. Не знам какво има в него, не искам и да знам, но си заслужава да си го купите, ако обичате блясък като този. Just buy it. А ако искате дюпове на още high-end продукти, може да напишете в коментарите за кой продукт искате да направя видео и да покажа негов дюп. А сега чао от мен и цунки!